Ще се трудим ли днес? Добре, кой ще държи? Кой ще центрира? Още насам. Малко към тебе. Стига. Грижи. Да. И като започне да расте, отдолу да го подкастрим, за да върви високо. Да, да, тия малките да не му вземат другата, силата. Да. Да. Ние имаме такава. Я казвам, че ще няма. Тези ги пречи. Не стават ли много? А, десма, не стават ли? Добре, да ти го сложиш, ще видим, що може и да не се хване, знам ли. Моето със сигурност ще се захване. С такова желание го правя, че... Пикат се за мен. Сега вече влизаме в период. Днес добре, че е по-хладно сега. Точно така, да. Защото вече закъсняваме. Здравейте, уважаеми зрители! Сред поредицата лоши новини тези дни, днес сме тук в Бухаловия хан, за да осъществим една съвместна инициатива между община Карлово в лицето на кмета доктор Емил Кабаеванов, на инспектората към общината и на Карлово ТВ. Представяме ви Веселка Сотирова от инспектората. Тук бяха заседени 5 нови дръвчета. Защо, госпожо Сотирова, се наложи това нещо? Това нещо се наложи във връзка с подаден сигнал за пречещо дърво, което руши съседния имот. И имаше кермиди паднали и понеже сме съсобственици с съответния жалбоподател, решихме, че трябва да премахнем дърветата, които пречат и рушат съседния имот. Но за това пък трябва и да посадим, нали? Какво засадихме току-що, обяснете? Засадихме туя и 4 кедра. И 4 кедра. Господин кмете? Използваме възможностите на природата. В края сме на сезона, в който могат да бъдат засаждани дървета и го правим, както виждате. Съчетаваме единия проблем с нещо добро. Премахването на опасни за съседните сгради, имоти, дървета по закон е наложително. Няма как да избегнем от това, но същевременно, премахвайки едно, ние засаждаме 5 дървета. Тази инициатива дойде малко след седмица на гората. Можем да я свържим и с това, макар че вие засадихте вече дървета от общината. Да, засадихме, раздадохме във всяко едно кметство да бъдат засадени по няколко десетки дървета, но... Седмицата на гората минава, по-важно е през цялата година какво можем да засаждаме. Когато природата позволява засаждаме дървета и храсти, през другото време цветя. Като казахте, правим каквото можем. На мен ми направи впечатление новината, която пуснахме в Карлово ТВ, че по инициатива на общината, общинарите са чистили града. Да. Кога? Лично... Това ще стане ли редовна практика на вашите служители лично на вас? Ами, ние всяка година го правим, поне 2 пъти годишно. Беше в петък. Аз лично минах да проверя районите и някъде, където не ми хареса работата на хората, които са разпределени, ще я повторят. Но
общинарите си вършат работата, по-важно е ние като граждани да не замърсяваме. Защото ако замърсяваме по-малко, ако разделяме битовите отпадъци, разходите ни за тая дейност ще са много по-малко и градът ще е по-чист.